Здравейте хора, днес ще играем Clash Royale. Мисля, че повечето хора я знаят. Аз съм 6-ти левел и съм знам, в много ниска арена съм, но сега ще се опитам да стигна до ПКК, това е арената. Не в клипчето ми, извън клипчето. Това са ми батъл дековете. Сега съм с втора, защото според мен е най-силния. Напишете ми в коментарите, покажете ми батъл дек или клипче ми направете. Защото аз не мога да се сетя за по-добър батъл дек с тези, които имам. Като войници. За мен Clash Royale е по-хубава от Clash of Clans. Ще отварям такъв чест Silver. И съм в някакъв клан България. Просто дойде, защото не намерих друг свободен клан български. Сега съм аз само онлайн. И така ще се опитам да бия някой във война. Ако не успея, не успея. Аз обикновено въобще не съм по стратегия, когато се бия. И този дракон ще ме разбие всичките войници. Аз още нямам дракона, защото не ми се е паднал. Хайде де. Дано да разбия Тонхалмо. Преди той да разбил моя. Както виждате, аз ви казах, че не действам по стратегия, ми просто пускам, която реша. Така, която ми дойде. Само сега остава да ме бие и... Yes. Само това чак. И аз бих, на косъм бях. Да му се посмеем. И спечелих Silver Chest. Почти имам 1000 наградки. Купи. И това ще е за днешното клипче, хора. Исках да ви покажа тази игра за тези, които още я нямат и мисля, че е тъпа, хубава е, може да си намерите клан, може да дойдете в този, той не е мой. Аз дойдох преди, даже не няколко дни, ми точно вчера дойдох в него.
Това ми е стар профил. И дано ви е харесал това клипче, абонирайте се, харесайте го и пишете долу в коментарите за декове. И чао!